Какво общо имат нацистите и планирано родителство? Кажи ми ти. Много добре, много добре. Аз съм пътешественик във времето от 25-та година и съм дошла тук, за да те убия, Хитлер. Не отново. Никога няма да имам достатъчно време да завърша тези картини с всички тези пътешественици във времето, които се опитват да ме убият. Аз ще успея. Преди да натиснеш спусъка, мога ли само да попитам защо? Защо всички вие искате да ме убиете? Не е ли очевидно? Аз съм прогресивна, либералка, боря се за социална справедливост. А ти си фашистка, която въведе режим на терор. И докато последиците от твоите политики опустошаваха света десетилетия наред, скоро ще можем да си върнем Белия дом и ще можем да използваме правителството, за да накараме хората да следват нашите велики идеи. Ти искаш да използваш правителствената власт, за да наложиш идеите си на населението. И аз също. Това е. Какво? Това е шоуто. Имам предвид, който и да е написал това, е гений. И разбира се, това е The Babylon Bee, споделено от Илон Мъск. Абсолютно брилянтно. Добре дошли в Бушбек, приятели. Добре, да видим на къде ще отиде това. Не! Ти и аз нямаме нищо общо. Това, което казваме, че има хора в нашето време с опасни идеи и трябва да ги накараме да замълчат. Да накараш да замълчат онези, които не са съгласни с теб. И аз правя същото. Колко чудесно! Нацистското движение няма да умре с мен. Не ми говори така. Аз съм просветена, а ти си толкова лоша, колкото и Хитлер. Слушай, това, което се опитвам да кажа е, че сме много близо до реализирането на утопия, стига да можем да се отървем от някои определени нежелани групи хора. Да! Имам предвид, че бих се смяла, ако вътрешно не плачех. Това са евреите. Да, като евреите. Значи в бъдеще. И ти също не харесваш евреите? Ами, не. Но ние не вярваме в разделянето на всички раси, както правите вие. Имам предвид, освен, например, при церемонии по дипломиране и общежития. И при наемането на работа. И правилата за прием, такъв тип неща. И аз съм фен на сегрегацията. Аз съжалявам. Трябва да попитам, това истинско огнестрелно оръжие ли е или е някаква играчка за... Това е сигнален пистолет. Опитвам се да не подкрепям токсичната оръжейна култура в Америка. Аз съм твърд привърженик на контрола върху оръжията. Контрол върху оръжията. Това беше и една от моите идеи. Забрана за нежеланите. Да, вижте тук. И твоята риза. Това е организация, основана от Маргарет Сангър. Да? Чакай, ти знаеш за Маргарет Сангър? Яво, разбира се. Тя е толкова прекрасен човек. Имам предвид, не знам за теб, но това видео ме кара да се чувствам изключително неудобно. Не. Тя е борец за репродуктивни права, за овластяване на жените. И за премахването на нежелани популации чрез евгеника. Блестяща дама. Много вдъхновяващо. Трябва да използвам някои от нейните идеи в нашето социализирано здравеопазване. Социализирано здравеопазване? Това не е твоята тема. Това е нашата тема. Не, това определено е моята тема. Знаеш ли, че наци означава Национал-социалистическа германска работническа партия? Наци просто звучи по-запомнящо се. Демократична, социалистическа, нещо си партия, хора. Да. Някой схваща ли колко е гениално това? Наци. Просто се изговаря лесно. Не. Това не може да е вярно. Това трябва да е някаква грешка. Ние нямаме нищо общо. Ти си Адолф Хитлер, зъл, десен, фашистски диктатор. А аз съм феминистка, застъпничка за възстановително правосъдие и вегетарианка. Ти си вегетарианец? И аз също. Добре, в момента съм толкова объркана. Дойдох тук с ясна цел. Да убия най-злия панда, който някога е живял. Освен Роналд Рейган. Но сега, когато те срещам лично, изобщо не си това, което си представях. А и картината ти всъщност е наистина добра. Как я наричаш? Наричам я Ein Reich ohne Juden. Вау!
Не знам какво означава това, но звучи красиво. Наистина е така. Нали? Ето ти го. Причината, поради която трябва да се бориш срещу организации като ДСА. И тези безумни идеологии, които са си изградили толкова добър имидж, но всъщност са абсолютно същите, като лудите идеологии, които са убили милиони и милиони и милиони и милиони и милиони хора в миналото. Имам предвид, този вид съдържание трябва да бъде видяно от повече от 5 милиона души. Трябва да бъде видяно от стотици милиони хора, защото просто те кара да осъзнаеш безумието на това, с което се сблъскваме. Те вярват в нацистки идеологии. Не преувеличавам, просто чуйте какво има да каже този човек, който е съпредседател на DSA. Ще покажем на екрана няколко неща, които са част от вашата платформа. Вярно или невярно за тях. Да се премахне Сенатът. Вярно. Добре, да се замени президентството и Върховния съд, както ги познаваме сега. Да. Да се премахне АЙС. Абсолютно. Да се премахнат границите и да се даде амнистия на всички, които в момента са незаконно в САЩ. Като дългосрочен план, да. Знаеш ли какво означава премахването на границите? Означава просто да станем една голяма цветна бъркотия. И докато нацистите може би са го направили малко по-различно, те просто превзеха страните. Беше като кой го е грижа за границите? Искаме просто да превземем и правителството. Нека го премахнем, нека го унищожим. Нека използваме правителството, за да дойдем на власт, а после да премахнем хората в правителството, които не харесваме. Което е точно това, което направиха. И помни, има причина тези хора постоянно да се борят срещу историята. Защо са толкова обсебени от това да свалят стенописи и да пренаписват миналото, както го познаваме, за да го представят като история на жертви и не жертви? Знаеш ли защо? Защото знаят, че ако погледнеш историята, сравненията стават кристално ясни. Ако погледнеш историята, научаваш основни неща, като това, че социализма е изключително опасен, а нацистските идеологии също са опасни. Но ако можеш да скриеш истината от хората, те просто не се получават от миналото и вярват на всичко, което им се поднесе. Сега, когато казвам, че ДСА се държат като нацистката партия, използвайки демократичната система, за да бъдат избрани и после напълно да я обърнат, не преувеличавам. Просто чуйте Хасан Пайкър. Това е лудост. Към демократите, които правят компромиси, които се примиряват и които ни предават. Никакви повече демократи, които ще си сътрудничат и ще работят с фашистите, които ще финансират АЙС, които ще финансират Израел, които ще помагат за отравянето на планетата, които ще ощетяват работниците и ще помагат на шефовете. Имам предвид, погледнете облеклото му. Да, погледнете облеклото му. Изглежда ли това като нацистко авторитарно облекло? Това е умишлено. И слушайте какво казва. Знаете ли нещо за това как нацистите са дошли на власт? Те гледаха разрушенията, които се случиха в Германия след Първата световна война и започнаха да налагат тази идеология, че евреите са отговорни за проблемите. Евреите са тези, които създадоха всички проблеми. Евреите са причината за разрушаването на страната. И те взеха хора, които наистина искаха да вярват и да подкрепят страната и им помогнаха да обвинят определена група и да ги накарат да повярват, че ако просто се отървем от тази група, тогава можем отново да бъдем славни. А как го направиха? Като се избраха чрез демократичната система в Германия и след това казаха, всеки, който не е съгласен с това, ще бъде премахнат. След като дойдоха на власт, превърнаха го в диктатура. Точно това правят тези хора и сравнението е безумно. Кой ще финансира АЙС? Кой ще финансира Израел? Кой ще помогне да се трови планетата? Кой ще мами работниците и ще помага на шефовете? Не ни трябват повече тези демократи. Идваме! Ние сме на власт! Ние сме на власт! Ние сме на път! Добре. Ако се чуете какъв е техния план и каква е тяхната цел, ето ви го. Това, което се случва. И е крайно време хората наистина да осъзнаят това. Благодаря ви за вниманието към този въпрос.